Здравейте, почитатели на Балансирано и вкусно! Днес ще си говорим за това какво може да си причините, като хапвате вкусно, но за сметка на това не чак толкова балансирано. По статистика, една трета от населението на САЩ страда от инсулинова резистентност. В едно от предишните видеа за синдрома на Хашимото засегнах темата и ето, че дойде време да я доразвия. На първо място трябва да изясним какво точно е инсулиновата резистентност. Да започнем от там, че инсулинът е хормон, който помага на глюкозата да попадне в клетките и така да послужи за енергия. Има няколко начина да получим глюкоза. Първия и най-лесен начин е с прием на въглехидратни храни, чрез храносмиването да си набавим именно глюкоза. Има и няколко начина, по които тялото я произвежда, като това може да се случи и от мазнини и от протеини, но това става значително по-бавно. Затова ще разгледаме ситуацията, в която хапваме една лъжица мед, например. Тъй като меда се усвоява много лесно в кръвния поток, панкреаса, който е жлеза, отделя инсулин и чрез неговото съдействие вече разградения мед навлиза в клетките ни и ни дава енергия. При някои хора обаче клетките не успяват да отворят клетъчните си стени и въпреки че в кръвта си имат голямо количество инсулин, което по принцип е достатъчно, те не успяват да понижат нивата на кръвната захар. Тялото обаче получава сигнали, че захарта е висока и изпраща още сигнали към инсулина, който влияе зле на самата жлеза. В резултат на това можете да получите хиперинсулинемия. След определени нива на кръвна захар е вероятно да получите диабет тип 2, което предполагам се досещате, че не е особено весело събитие. Голям процент от модерните болести в днешно време се причиняват именно от инсулиновата резистентност. Как обаче да се предпазите от развитието на това състояние? Има проучвания, които показват, че повишените нива на мастни киселини в кръвта е една от причините за това състояние. Хайде сега да познаете кога се наблюдава това. Да, точно така. Когато сте взели прекалено насериозно напътствията на баба си и стриктно изяждате всяка следваща пържена филия с шоколад, която тя ви поднесе. Ако в момента гледате това видео и сте с наднормено тегло и не се движите адекватно, трябва да си зададете въпроса дали ще сте онези късметли, на които нищо няма да им стане. Ако разчитате, че съдбата си знае работата, е много вероятно да не сте сред късметлиите и да си докарате чичковци и лелички в бели престилки, слушалки на врата и загрижен отчаян поглед. Освен това, високия прием на фруктоза, но не фруктозата от плодовете, а под формата на добавена захар, също е възможна причина за резистентност, а увеличения прием на захари директно корелира с наднорменото тегло. Друг чудесен начин за достигане на това състояние са възпаленията в тялото и чревната микробиота. С други думи, слагате в устата си всичко, както правят малките деца и, разбира се, има огромен риск за вас. Има обаче един ужасен факт в цялата работа и това е, че инсулиновата резистентност е расист. Гадното копеле показва, че хората може и да са еднакви, но когато опре до нея, то латиносите, азиатците и чернокожите са с повишен риск, а това говори за силна политнекоректност. Къде са основните активисти, защитаващи тези хора? Сега идва въпроса как може да разберете дали сте резистентни към инсулина. Тъй като единствената престилка, която имам право да нося е тази за готвене, трябва да се обърнете към вашия лекар. Трябва да споменем симптомите, които са силен глад, жажда дори и след хранене, често ходене по малка нужда, гаделичкане в крайниците, умора, чести инфекции, висока кръвна захар и други. Ако имате такива симптоми, със сигурност посетете вашия специалист. Освен до диабет, инсулиновата резистентност може да доведе и до метаболитен синдром. Към вече споменатите екстри получавате безплатно висок лош холестерол, нисък добър холестерол, високо кръвно налягане, а ако се обадите в следващите 5 минути ще добавим и риск от сърдечен удар, а ако това не е достатъчно за вас, като бонус получавате инсулт. Метаболитният синдром е пъстър букет от рискове за здравето. Тъй като няма кой знае какви отличителни симптоми, трябва да се вземат предвид няколко неща. Изследвайте нивата на триглицеридите в кръвта си, нивата на холестерол, кръвно налягане, кръвна захар. Визуален симптом може да бъде увеличена талия и складиране на мазнини в коремната област. И познайте отново какво може да облекчи положението ви. Да, точно така. Движение, диета, отслабване и отказване на цигарите. Не е лошо, ако пиете лекарство за кръвно регулиране на инсулин и намаляване на холестерола, да се замислите, че май е време да разкарате бокуците от масата си. Елементарни промени в менюто ви, сред които да изключите напълно пържените храни, да спрете захарта и да спрете да поливате всяко нещо с олио, зехтин или друг дресинг, и хоп, за един месец може да свалите 2-3 кг без абсолютно никакви проблеми. Дори 5 кг са лесно постижими, но трябва само да запазите оправданията за някой друг път и да правите това, което трябва. Ако комбинирате това с повече движение, картината става значително по-лека. И сега царете и цариците на обяснителния режим ще кажат, че нямат време за това или просто не искат да спортуват. Окей, не всеки е спортист по душа, но пък всеки обича разходките. Идва хубаво време и вместо да гледате ергенът, може да направите една хубава двучасова разходка,
да се видите с приятел, да изпиете по една вода с някого в парка, докато гледате двучасовото предаване, в което откровено грозни жени с говорни дефекти и 5 операции на лицето, може да подобрите здравето си. Някой веднага ще каже, ама аз не гледам телевизия. Да бе, не гледаш телевизия, ама телефонът ти не напуска ръката. Което е абсолютно същото. Гледането на TikTok или на тапаци като мен в YouTube не ти носи кой знае колко ползи за тялото. Ако ви е толкова скучно разхождането, намерете нещо, което ви е приятно и интересно за слушане, вземете си слушалките и се качете до последния етаж на блока, например. Ако живеете в къща, направете обиколка на двора днес, утре направете две, после три и така нататък. Създайте си навик, който да ви поведе към по-добър живот, а не към аптеката. Има една болест, която върлува в последно време и от нея са починали над 150 000 души за последните 3 години в България. Има и мерки, които са предприети от държавата за ограничаването на нейното разпространение. Сещате ли се за коя болест говоря? Ами не, грешно предположение. Не е тази. Тази, за която всички си помислиха, е причинила близо 32 000 от фаталните случаи на хора за последните 3 години. Тази, за която аз говоря, са болестите на кръвоносните съдове, а те са изключително повлияни от наднорменото тегло. И докато вече 3 години създаваме щабове, мерки, стратегии, затваряме хората вкъщи, тази скрита зараза продължава да е сред нас. Дори става по-лошо. Напишете в коментарите колко познати имате, които благодарение на това, че бяха принудени да си стоят вкъщи, затластяха сериозно. Аз имам доста. Наблюдавам как масово децата се превръщат в лоени топки, циклещи на телефоните си. Да, аз бях от същите тези дебели деца. Няма обаче нито една статистика, която да покаже психологическите вреди от подигравките на другите деца. И до ден днешен аз съм тъп комплексар и понякога на шега приятелите ме наричат дебел. Затова обаче нямаме план, нямаме локдаун на хладилниците, няма разяснителни кампании по телевизията, няма видни анализатори, които нон-стоп да повторят колко тежко и страшно е. Същите тези математици, които развиват модели и предричат вълните, да седнат и да сметнат колко хора са жертва на затластяването и ви гарантирам, ама ви гарантирам, че числата надхвърлят и най-смелите ви предположения. И това е само защото няма абсолютно никаква култура на хранене. Затова абонирайте се за тъпия ми канал, слушайте какво ви казвам, яжте по-разумно и ще живеете по-добре. Благодаря ви, че гледахте. Чао и до следващия път.